Въвеждането на еврото и инфлацията, краткият отговор е не. Това показва доклад на Съвета за икономическите анализи към правителството, който ще излезе до седмици. Експертизата си в него дават едни от най-добрите икономисти в Европа и следва разговор с един от тях, Гунтран Волф. За зрителите на Събуди се той обяснява какви са шансовете на България да замени лева с еврото през 2025 година, има ли от какво да се притесняваме и какви са предизвикателствата пред европейските икономики заради войната в Украина. Гунтран Волф е политически икономист и главен изпълнителен директор на Германския съвет за международни отношения. Близо 9 години е управлявал най-влиятелния мозъчен тръст в Брюксел – Брюгел. Преди това работи в Еврокомисията. Там изследва макроикономиката на еврозоната и начините за реформирането й. Той е един от най-цитираните немски икономисти. А през 2020 авторитетното издание Business Insider го подрежда в класацията сред 28-те най-влиятелни играчи в Европа, чието глас и прогнози се сбъдват. Днес работи с българското правителство и е част от Съвета за икономически анализи. Кога България ще влезе в еврозоната? Какво ще се случи с доходите ни и цените? Отговорите от Гунтран Волф. Здравейте и благодаря, че приехте нашата покана, докато сте тук в България. Знам, че говорите малко български, но за ваше удобство ще продължим разговора на английски. Мерси много за поканата и много се радвам да съм тук. През 2018 година на пресконференция в София казвате, че има съпротива от някои страни членки от Западна Европа за бързото влизане на България в еврозоната. Как изглежда ситуацията днес? Смятам, че ситуацията от тогава се подобри. Правителството в Германия се смени и новите управляващи гледат с по-добро око към разширяването на еврозоната. И най-важното, геополитическата ситуация е съвършено различна заради войната, която се води в Украина. Тя промени приоритетите и това, което стана ясно е, че еврото не е просто наша обща валута, но има и геостратегическо значение. Но готова ли е България за тази стъпка? Бих казал да. Вие сте въвели валутен борд преди 25 години. Левът е вързан към еврото. Икономиката ви е стабилна. Част сте от банковия съюз. Банките тук се наблюдават от Европейската централна банка. И смятам, че има повече ползи от въвеждането на еврото, отколкото рискове. Това е ясно по отношение на търговията. Особено важно е и за туризма. В момента туристите, които идват в България, трябва да плащат големи такси, за да изтеглят дори малка сума в кеш от банкоматите, например. Но с еврото туризмът ще се улесни. Търговията също. И най-важното, България ще е част от семейството на еврозоната. Ще седне на масата, където се взимат важните решения. Не просто ще изпълнява нарежданията, ще може да управлява процеса. Очертахте някои от ползите, но българското общество е разделено по темата. Половината го одобряват, другата половина се страхуват от еврото. Как си го обяснявате? Един от големите страхове в България е, че еврото ще повиши цените, но заплатите ще си останат същите. Такава беше ситуацията и в други държави. Вашите страхове не са по-различни. Ние всъщност изследвахме този процес и ще видите заключенията в доклада на Съвета за анализи съвсем скоро. Той ясно показва, че инфлацията няма да се повиши с въвеждането на еврото. Това е неоснователен страх, но той съществуваше и в Хърватия. Между другото и в Германия, когато заменихме марките. Но доказателствата го показват ясно и не смятам, че трябва да се тревожите. Тоест, имате доказателства, че няма връзка между повишаването на инфлацията и приемането на еврото. Точно така. В момента имаме ситуация на глобална инфлация. Наблюдава се в цялата еврозона и глобално. Но въвеждането на еврото няма да доведе до допълнително покачване на цените. Това, което трябва да направите, е да подготвите бизнеса за тази трансформация, така че да има един прозрачен процес при определяне на цените. Много е важно в ресторантите, магазините, фризьорските салони, в сектора на услугите, които се ползват всеки ден, цените да се покачват. Казват и в двете валути едновременно, за определен период от време. Да има контрол върху този процес, за да са спокойни хората, че няма да има необосновани надценки.
Но може би знаете, че имаше дискусия за провеждане на референдум. Ние сме част от Европейския съюз от 16 години, а третата най-голяма партия в парламента предложи еврото да се отложи с още 20. Какъв сигнал даваме на европейските институции? Като за начало, не съм сигурен, че това не противоречи на европейското законодателство. България се присъедини към Европейския съюз и според договора, всяка страна членка се съгласява да стане част от еврозоната, когато изпълни изискванията за това. Тоест, поставяйки този въпрос под референдум, означава, че поставяте под съмнение и договора ви за еврочленство. И да, това не е добър сигнал към европейските партньори. Сега България е разпознаваем член на общността. Ако случайно еврото се отхвърли при допитване, това би означавало, че България се отказва от по-нататъчна интеграция в европейското семейство, което е лош знак и от геостратегическа гледна точка. С изключение на референдума, коя е основната пречка пред България да приеме еврото? Най-важното в момента е, че България продължава да поддържа фискална стабилност. България има консервативна бюджетна политика и това трябва да продължи, дори когато станете част от еврозоната. Тоест, искате да кажете, че е важно дефицитът да остане 3% и да не се правят неоправдани разходи. Но в ситуация на криза възможно ли е това? Инфлацията е комбинация от шокове. Веднъж от войната и цените на енергийните ресурси. Към това прибавяме и шокът от пандемията. Търсенето беше потиснато по време на COVID. Хората спестиха много пари и сега ги харчат. И е нужно време, за да се постигне баланс. И затова наблюдаваме този скок в инфлацията. Но в България тя ще се успокои. Сигурен съм в това. Защото и тук се вдигат лихвените проценти. Това означава, че строителството на нови сгради ще се оскъпи, цените на имотите ще се повишат, ще се строи по-малко. Затова казвам, че е важно да се инвестира. Това е криза на предлагането и трябва да инвестираме, за да има повече предлагане на пазара, включително в зелена енергия. Много е важно за България и за Европейския съюз да увеличим производството от възобновяеми източници. Така ще намалим зависимостта си от Русия и ще направим цената на енергията автоматично по-ниска. Смятате ли, че 2025 година остава реалистичен срок? Вижте, смятам, че най-голямата трудност ще е инфлацията. И тя ще трябва да се свали бързо до нивото на трите държави, които се справят най-добре в еврозоната. Това изисква договора от вас. Проблемът с инфлацията е, че тя остава висока навсякъде и в еврозоната. И не мога да съм 100% сигурен, че ще успеете до 2025. Но по принцип не е невъзможно, защото имате стабилни финанси. Отговаряте на останалите критерии и до някъде е нечестно, защото инфлацията е проблем за всички държави, не е само за България. Тогава може ли да се надяваме на изключение по този критерий, след като цените са проблем за всички? За това трябва да има препоръка и от Еврокомисията, и от Европейската централна банка. А те се придържат стриктно към правилата, особено Централната банка. На политическо ниво, както ви казах, не мисля, че вече има някаква съпротива. Защото да, имаше политическа нестабилност, но виждаме, че вече и редовно избраното правителство стои зад този приоритет. Така че политическа подкрепа има, но процесът не е автоматичен. Преди да затворим темата за еврото, преди няколко седмици финансовият министър предложи да се въведе еврото като паралелна валута, да плащаме едновременно и в лева, и в евро. Как ви изглежда тази идея? В някаква степен това вече се е случило. Например, когато купувате апартамент в България, цените са в евро. Но смятам, че по принцип не е много лесно да се приложи идеята, защото трябва всеки човек да има сметка и в лева, и в евро, което води до повече разходи. Не мисля, че има смисъл от това. Вие сте един от най-цитираните икономисти. Как войната промени европейската икономика? Посрещнах миналата година с тревога, че войната и енергийната криза ще нанесат сериозни щети на европейската икономика, които ще бъде трудно да преодолеем.
Но видяхме, че е възможно само за няколко месеца да се откажем от руския газ и тази зависимост без тежки последствия и колапс за икономиката с минимална рецесия. И това е големият урок. Примерът, който даде Европа, е важен. И ако успеем да направим енергийния преход по разумен начин, без да вредим на икономиката и да създаваме социално напрежение, тогава ще дадем и сериозен сигнал на света, че е възможно да преминем към нова енергийна система. Смятате ли, че България закъснява? Според мен това не е въпрос на година или две. Това е преход, към който трябва да се стремим и който отнема време. И всяка страна трябва да го следва в политически осъществим срок. Разбирам, че това създава обществено напрежение, политическо напрежение, проблеми на местно ниво и трябва да се намери стабилно решение. Така че дали ще закъснеем с година или две, не е толкова важно. Защото трябва да тръгнем по този път. Да, но в много райони на България, особено в Стара Загора, хората се притесняват, че енергийният преход ще е за сметка на работните им места. Това е районът, в който работят въглищните централи. Със сигурност енергията от въглища ще пострада от зелената сделка, особено ако целта ни е да намалим въглеродните емисии, а тя е именно такава. И да, затварянето им ще доведе до закриване на работни места. И това е голям социален проблем. Ще ви разкажа една история. Аз идвам от Западна Германия, в район, в който се добиваха предимно въглища. И си спомням как бяхме изправени пред същия проблем. Трябваше да затворим въглищните централи, защото вече беше прекалено скъпа енергията от тях. И правителството се опита да забави процеса, което костваше огромна цена. И за това е важно парите, които ще получите, да се използват разумно, за създаване на нови работни места, да се обучат хората. Вие управлявахте един от най-влиятелните мозъчни тръстове в Брюксел, Брюгел. Съветвали сте много големи политици, знаем, че понякога те не обичат да слушат експертите. Как успяхте да ги накарате да ви чуят? Много ви благодаря за оценката. Не е лесно. Но смятам, че ключът е да се придържаме към фактите, с които работим и да обясним ясно и прозрачно какво правим и защо го правим, за да можем да убедим и политиците да ни повярват. Вашата съпруга е българка. Прекарвате често времето си тук. С какво ви впечатли България? Най-много харесвам планините. За първи път пристигате в България през 98-ма година. Как се промени България през вашия поглед? България се промени много. През 98-ма беше много бедна страна. Хората също. Инфраструктурата не беше поддържана. Има сериозен напредък. Разбира се, не всичко е перфектно. Знам, че българите често обичат да казват, че нещата са зле. Но мисля, че прогресът, който държавата направи, е видим. И е много по-приятно от преди 20 години, когато дойдох за първи път тук. Благодаря за този разговор. С удоволствие.